Hold up. Yeah. Оставам чита, съм MTMplay и започваме да снимаме на Minecraft с Eric 2528 на 1867. Това е нашата къща, нашата творба, така да се каже. Ето, прегледайте. Нещо няма. Това е. Няма хупа. Тук нещо. Стресна се. Ще ви покажа и горния етаж. Имаме си домашно любимче. Това не е. Горния етаж на 3 легла. Ако някой иска да дойде да живее, няма проблем. Ще му дам айпито да влиза и да пръскаме. Там на повече хора по-забавно. Това не е нещо като... Това не е често, но нещо такова. Печки и една работна маса. Сега ще ходим в мината. Да поразцъкваме малко там. Преди намерим пред зомби да го правят. Ай, ходим в мината. Чакай, аз не взех храна, чакай. Где ще чакам? Аз се изморя докато отида там. На къде беше? Напред. Искаш ли да вземем? Аз свим. Вибирайте тук съм. Да, почваме да купам надолу. Това е. Абе, виж коя стана. Откъде започваме? Сега сега ще видим. Ще най-добре. А тук ли? Да. Не, само... Чакай, нататък. До мен да стане. Ме нещо му върна сервера, заби нещо. Тъй? Не оттам! До мен бе. Тук. Защо ми ги чупиш бе? Сега. Ей, продължай се надолу. От едната страна само. Ще стана без крика и бац, какво правим? Стига. А. Тази вода е от... Намерих новото мястото. Какво стана?
Какво е тази вода? Ти къде си? Ще съм по водата. И намерихме на... Някой там да набутне. Не! Спокойно, спокойно, спокойно. Не знам, че като мрая работи ми се връщат, но... Голема бабка стана, знаеш? Ти не умираш ли? И умрях. Карай сега, взех колата. Много прицакващо е, човек. Затова не трябва да стоиш над Приемай. този блок. Внимай. Иди първо се огледай. Виж се зомбито са бутна. Да дойде, да дойде. Чакай бе. Не ми трябва тия бутни. Аре, не искам да умирам, бе. Не ми оставите златото. Въй! На работа. Много слабак. На половин сърце съм, какво ще правя? Много слабак. Остави го, след на мене. Ой, замай го. Уй, ли стига, бе, човек? Стъпай, бързо, приеми, бързо. Не умрях. Свърши. Сега, много гадна лава има. Приемай. Зато внимай къде ходиш бе. Много бутна, да. Добре, че не ми изчезва трябва, че да се направо. И левел не ми изчезва, това е хубаво. И тук умрях, човек. Мисля, че не беше тук. Точно така е тук. Мръзна. С... Пиро. Умре ли? Да. Май с теб той стане. Да. Да, спадам. Второ бъга. Аре, пи. Водата! Бързо! Да. Водата му. Опа. Приемай. Вземем една кофа със себе си. И се придвижвам по-лесно. Така, тук стана вече... Файт. Ако се може, че тук кавам, дали водата ще тръгне? Ще тръгне генки. Да, тук пак ще ме ловя, направо ще се изем. Хваща ме страх тук. Добре, тук няма. Спокойно мога да бъда. Как ме се обори? Не остави желязо. Тия червенци ми ги дай на мене. Няма. Ти трябва. Знаеш колко имам? 31. 31. И едно. Ще бъде забавна част тук. Забавната част ще продължим в следващия епизод. Това беше сега всичко от нас, момчета. Ако ви е харесало клипа, дайте палец нагоре. Ако искате да гледате още клипове, абонирайте се за мене. Очаквайте още от поредица. И до скоро!